Създадена е организация да бъдат уведомени всички участвали на пленума на БСП, че трябва да се направят тест за коронавирус. В събота и неделя непрекъснато бях в контакт с щаба. Те даваха към мен указания какво да предприемем. Както знаете, днес тестваме всички, които са участвали в това масово партийно заседание. Искам да успокоя членовете. Няма да оставим никого без грижа. Най-важното е сега да ги обгрижим. Всеки да мине тест, всеки да получи помощта, от която се нуждае. Пленума се е провел при спазване на всички противоепидемични мерки, заяви Корнелия Нинова. По указания на институциите бяхме направили необходимото. Температурата на входа да се мери, маски, ръкавици, дезинфектанти. През съответното разстояние бяхме сложили на столовете табели, но както виждате, случва се. Пак казвам, ще се опитаме да ограничим, поне в този кръг, който сме били ние всички, чрез тестване, според резултата, изолация, карантина, всичко, което е по предписанията на щаба, на закона, на необходимите норми. Членовете на Националния съвет, които няма да се тестват в София, ще бъдат изследвани в населеното място, където се намират. Още в събота и неделя в разговорите ми с щаба разработихме този план за действие там, където са по места хората, не могат да дойдат в София или не идват. Задвижваме го и него днес. Сега им даваме телефони, имена, местоживеене и Столична районна инспекция, здравна инспекция, регионална здравна инспекция ще предприеме връзката с тях, указанията, макар че някои от тях вече знаят, обадиха ми се, отишли са по места да се тестват и веднага след като им излязат резултатите ще информират. Тук ще съберем информацията от резултатите и ще ви я дадем. Взета е и проба на бившия кмет на Русе и кметски наместник на квартал Средна Кула Божедар Йотов, който е присъствал на пленума на БСП. Очаква се резултата от теста да излезе утре.